Здравейте! Вие сте с TV Меню, а в TV Меню винаги има вкусни неща, като нашата идея на всички, които правим това предаване, да ви представим неща, които са вкусни, но същевременно и интересни и здравословни. Сега, най-накрая, според моите колеги, е дошло време и за една салата. Много ви се радват. Салатата има пресни зеленчуци, домати, чушка, малко лук, царевица и то много, като ще използвам малко лимон за овкусяване и една щипка сол, малко пипер. Освен всичко друго, вътре има малко марула, не малко, ами доста, част от нея ще използвам и за декорация. Сега ще подготвя зеленчуците, като ще използвам червен лук, ще го нарежа на ситно, преди това ще го измия, защото това е основно правило, нещата да са вкусни и здравословни. Червен лук, половин глава, много наситно нарязан. Червен лук не е много силен на вкус, за сметка на това пък със своя цвят придава колорит на ястията. След лука идва ред на тези зеленчуци, чушка и домат. Чушката отново ще я нарежа много наситно. Естествено, старателно почистване от семките. Което предстои е да влезат в употреба и доматите. Аз лично ви препоръчвам да ги обелите. Естествено, може да ползвате и белачка за картофи,
а може и така на ръка, на бързо. Или ако са повече доматите, когато ги цепнете тук отдолу и го потопите в вряща вода за една минута, след това ги сложите в лед, те много бързо ще се обелят. В случай за тези два домата, аз няма да използвам тази технология. Ето така на ръка. Ще ги обеля. Като идеята ми е... Опа, идея. Като идеята ми е да използвам само месото на доматите, нарязано на дребни купчета, или както се нарича домати конкасе. Малко по-недро нарязани очушките, за да сложа в тази салата. Естествено, мога да сложите целите домати, но ще стане много воднисто и ще се промени цвета, което не е добре. Както виждате, не отнема много време да се обелят, дори така на ръка, че е готово. И така имаме вече и домати конкасе. Приготвил съм зеленчуците. За тази салата може да използвате както и замразена, така и стерилизирана царевица. Като количеството, което е тук, е около половин килограм или две чаши пълни. Слагам всички съставки. След като сложих тези зеленчуци, ще остава малко от айсберга за украса. А другия отново наситно ще нарежа. И прибавям и марулата вътре в купата. В тази салата се полага малко заквасена сметана или две такива големи лъжици. Също така и майонеза, горе-долу същото количество. За овкусяване на салатата, както вече ви казах, ще използвам малко лимон.
Естествено най-добре това бе пресен лимон. Една щипка сол. И малко пресно смлян пипер. Време е да разбъркам хубаво тази салата. За да може добре да се овкуси. Оставите поне един час на студено да се овкуси още по-пълноценно, след което е време тя да бъде сервирана. Сега отиваме да си почине малко. Време е салатата да бъде сервирана. Както казах, ще оставя малко айсберг за декорация. Както винаги сме си говорили и си казвам, че декорацията е нещо, което зависи само единствено от вас. Салатата, когато я опитате, аз знам какво ще се случи. Ще си направите нова, защото тя много бързо ще свърши. Салата с царевица, малко чушки, малко домат, малко от айсберга вътре нарязан, много малко червен лук, сол, пипер, малко майонеза и заквасена сметана. Става нещо невероятно. Опитайте.